с високи очаквания. В смисъл, направихме доста добра подготовка, поне от това, което мисля, че показахме по време на тези контроли. Играхме много добре. Аз лично се чувствам, нали, доста добре, физически добре се чувствам. Мисля, че отбора доста добре работи през тези 6 седмици, които имахме възможност да се подготвим. Няма някакви огромни проблеми, най-вече физически в отбора. Така че всички отиваме с висока глава на това европейско и с голямо желание да покажем нашата игра, да се забавляваме игрището. Аз лично да. Имаше един спад в играта ми на Световната лига. Имах 13 дни почивка, в които, да го кажем така, бях изчистих главата от волейбол. В момента се чувствам много добре. Имах възможност, нали, да се възстановя от някои болешки, които ме мъчиха, да го кажем, през Световната лига и в началото на лагера. Сега се чувствам доста по-добре, готов съм лично според мен. Колкото и да говоря, мисля, че всичко трябва да се покаже на игрището. Така че много думи, но накрая се вижда всичко на игрището. Ами, аз ще дам всичко, на което съм способен, за да помогна на отбора. Така че каквото зависи от мен, ще го дам. Нали? Въпросът е, че не се... В смисъл, лично според мен една птичка не може да направи пролет. Ние сме един отбор, ние сме един колектив, който ако играе добре като колектив, може да победим абсолютно всеки. Не мисля, че трябва да излезем на терена и да играем индивидуално. Показвали сме го доста пъти, че като колектив, дори и тази година във Варна, това лято във Варна, показахме, че може да играем също отбори като Бразилия, като Полша. Мисля, че в момента отбора разчита всеки на всеки, не разчитат, нали, само на един човек, което лично според мен така се израства и така се става отбор. Какво мисля? Мисля, че всички отбори трябва да излезем и да играем на макс срещу тях, независимо дали е Русия, дали е Испания, дали е Словения. Показвали сме и тази година го доказахме. Може би, че срещу доста по-слаби противници играем доста по-трудно, а срещу силните и големите отбори играем доста по-добре. Така че дайте да не мислиме срещу кой играеме, а да мислиме как ние играеме. И аз лично мога да кажа, че моите цели са високи. Никой не е коментирал, нали, никой не е говорил за определено място, къде ще бъдем. Дайте да не го мислиме в момента, дайте да отидем на това европейско, да играеме, да покажем на това, което сме способни, и мисля, че накрая всички ще бъдат доволни.